Здравейте на всички! Нещата, за които ще ви говоря, малко ще ви заприличат в един момент на Кинокосмос, особено старата фурна на Стария град на Пловдив, която е една от нашите хлебни къщи. Но преди да стигна до конкретните неща, които правим, ми се иска да се запознаем един с друг, но по един невербален начин, така както ние винаги го правим преди да почнем да месим хляб. И въобще ще разберете защо хляб, как месим и това, че всъщност не сме въобще кулинарна организация, а сме социална организация най-вече. Но понеже много често се здрависваме един с друг и се здрависваме общо взето за една секунда и въобще не усещаме нито ръцете си, нито сърцето си, ние винаги започваме нашите месения, като загряваме един с друг ръцете си. И в то малко по-продължително време, за да имаме време да се погледнем в очите. Много е важно, защото иначе хората считаме комуникацията за нещо много бързо и прагматично. Нали? Използваме общо за прагматични неща. Да свършим работа, да се разберем набързо. Става сега съвсем кратичко, просто една минута мисля, че ще ни отнеме. Аз също ще отида, ще почна, ето примерно ще почна от Даниела, тъй като тя е на първи ред. Просто ще си хванем ръцете, но като си хванете ръцете, нека всеки един хваща ръката на другия, си ги масажирайте. Защото иначе ако само си ги хванете и стоят статично, ще видите, че никаква енергия не се отделя. А когато почнете да ги масажирате, тогава по съвсем друг начин става нещата, така че трябва обаче да станете прави, за да може всички да си хванете ръцете. Греете един с друг. Всъщност аз нямах нищо общо с хляба в живота си, нито съм месила като малка, нито някой е меси в моето семейство, всеки се бързаше на някъде и явно за това и съм се обърнала към хляба, защото ми е липсвало. И усетих, че това е нещо, което липсва на много деца в днешното време. Те нямат спомени или изживяване на една спокойна вечер, в която да месят с майка си или с баба си. Обикновено бучи телевизор, дори често хората се карат какво точно да бучи по телевизора. И всъщност се губят тези малки човешки неща. А толкова са хубави. Такъв прекрасен спомен създават. Ще започна с това, че много често, когато почнах да организирам месения на хляб, като това. Една кръгла маса и много хора около нея в старата къща на моята прабаба, всеки един си спомняше за нещо. А тези, които не си спомняха за нищо, осъзнаваха колко това им липсва. Те казваха, ето аз никога не съм имал такова изживяване, колко би било хубаво да бях правил или правила това нещо като малко дете. И наистина тогава осъзнах, че това е някаква мисия или призвание в живота ми, нещо много простичко. Но понеже някак си темата на този форум е и емпатията, искам да ви кажа всъщност от къде тръгнах като образование. Аз съм антрополог по образование и смея да твърдя, че нашия метод на изследвания е емпатията. Защото ние не сме статистици, не сме социолози, не гледаме числа общо взето. Ние гледаме хората и живеем с хората. За да направиш едно проучване, трябва поне една година да си живял с хората, за които ще пишеш. И точката, по която се осъзнава дали си успял да усетиш техния начин на живота, е реално да си бил в техните домове, да си спал с тези хора в техния дом, да си ял с тях, да си споделял трудности, да си им помагал в чистенето. Мънички неща, които обаче ти дават наистина усещането за това какво е една култура. Така че, когато аз почнах да обикалям по света, завърших доктората си в Принстън и това ми даде възможност доста да обикалям. Осъзнах, че срещайки се с различни култури от малки племена, обикновено бяха малки племена, защото обикновено антрополозите изследваме култури, които не са много познати. Някои антрополози изследват и градската среда, но аз минах през наследници на маите, после на инките, различни латиноамерикански страни, понеже това беше темата ми, но после и през берберите в Мароко, до Индия стигнах
и така нататък. Таджикистан, доста различни страни, които почнах да изследвам. Интересното беше дали... много силен глас, аз направо мога да говоря... Да. Аз по принцип говоря без микрофон, но... най-важното беше, че когато погледнеш човека, който е толкова различен, и като цвят на кожата, и като начин на говорене, като начин на комуникация, как си стискат ръцете. Нали, всичките тези неща са много различни, но трябва наистина да изпиташ емпатия, за да можеш да усетиш, че той е човек точно колкото човек си и ти. И аз това го усетих и някак си от християнска гледна точка. Аз бях единствения религиозен човек в моя университет, имам чувството. Но, нали, общо дето си представях Божията Христовата любов, тъй като съм българка, православна християнка, нали, както съм закърмена с тази вяра, аз си представях по този начин. Господ обича чисто и просто всеки един еднакво. Тоест, за Господ е много простичко. Не можех да разбера защо за нас хората е толкова трудно. Нали, аз усещах трудности, но все по-лесно ми ставаше. Колкото повече се срещаш с различни хора и ги гледаш с очите на Бога, или поне се опитваш да си представиш очите на Бога, това, че за него всеки един е еднакъв, е много просто. Наистина, казвам ви, понеже много съм обикаляла, дори имаше там някаква класация на National Geographic, пътешественик с мисия, много страни бях обиколила и бях получила тази титла. Осъзнах, че това е единственото нещо, което е най-важното, което съм научила. Просто да обичам хората, независимо какви са. И само с така, 2 думи преди да ви разкажа за хлебните къщи, ще ви разкажа за малко по-голямата визия, която ги задвижи. Тя стартира от 2008 година, но се случи 2014 като физическа среща. И това е тази световна среща на културни центрове и мрежи, която направихме в Търново преди 1 месец. Това беше моята мечта от 5 години. Опитвах се да събера подобни на читалищата мрежи от цял свят. Това беше и темата на доктората ми, всъщност изкуство и социална промяна чрез мрежи от културни центрове. И следвах къде има подобни на читалищата, как са организирани. В някои страни са по 5000, в някои са по 200. Нашата страна има 4000, 3500, 4000 читалища. Огромни мрежи. Но най-хубавото при тях е, че колкото са огромни, толкова са и малки. Това са едни малки къщи, някъде са по-големи, като това, примерно, читалище в едно малко село в България. Социализма е правил и такива мега структури в по-малките села. Важното е, че е имало средище. Това, което споделяше и с нас колектив Кинокосмос. Важно е да създадеш пространство за хората. Оттам нататък взаимоотношенията сами се развиват по един или друг начин. И всъщност тази мрежа в момента се развива. Ние я координираме като организация, тя е доста голяма. Това са над 50 страни от 5 континента. Наистина интернета ни помага точно за това, за такъв тип комуникация и мрежи, които да споделят добър опит, но да няма нужда да са физически заедно, защото знаете, че това е прекалено скъпо и не е толкова екологично да летиш и да се срещаш, но важно е веднъж да се срещнеш, за да се познават веднъж хората от всички тези 5 континента. И оттам нататък обмяната на добри идеи и на практики е много по-лесна. Така че това е всъщност голямата мрежа, голямото семейство, от което е част мрежата Хлебни къщи. Тъй като имаме няколко интересни метода, които след малко ще ви разкажа, но са всъщност свързани с изкуства. С театър, музика, поезия и рисуване и най-различни други. Общностни методи, в които можеш да смесиш най-различни хора заедно. За 2-3 часа се получават такива невероятни, нали, дори дълготрайни приятелства, които не би иначе очаква за хора, които са толкова различни. И почвам да ви покажа как стартира, защото наистина стартирам точно като Кинокосмос. Една стара срутена къща, която нямаше покрив. Чакайте само да отида направо на самата къща. Няма да ви разказвам защо хляб, вие сега ще разберете. Тя изглеждаше по този начин, тя дори нямаше покрив. Това беше къщата на моята прабаба в Габрово. Аз не исках да я дам да я разрушат, общината искаше да я разруши, понеже беше опасна за хората. И аз казвам, някак си ще я стегна, не знам как, аз още правих доктората си в Америка и събраха се доброволци, които просто някак си се навиха декември месец в минус 20 градуса да я ремонтираме. Успяхме горе-долу. Постепенно я измазвахме, дооправяхме с разни какви ли не вторични петорни материали от стари обори, но успяхме. И мястото се разви като едно живо средище. Обичам да използвам думата фокус, защото тя идва от латинското за огън. И наистина фоко значи огън. Огън е бил нещото, което е концентрирало и събирало хората около себе си през всичките хилядолетия на човешката история. Само в днешно време имаме телевизори, GSM и компютри, които изместиха огъня, но така, ако си направите камина вкъщи, ще видите колко повече ще ви привлича, отколкото телевизора.
стана едно прекрасно средище, започнаха да идват местния дом за сираци. И понеже идват регулярно, правим месенията всеки петък, водени от различни доброволци, не е задължително вече да съм аз, дори на място си има местен координатор, дори двама, идват редовно. Така че представете си, че това нещо се случва всяка седмица, не са изолирани събития. И когато има регулярни срещи, хората създават наистина неочаквани връзки един с друг. Едно от децата беше осиновено, без въобще семейството да е планирало да осиновява, вече имаха деца. Станаха какви ли не приятелства между хора с увреждания и хора без. Много, много интересни контакти, които иначе нямаше да се случат. И те се случиха точно заради емпатията, която хората успяват да изпитат един към друг, когато правят едно и също нещо заедно. И то е простичко, не трябва да е нещо сложно, защото ако ги накараш да играят плейбек театър, не съм сигурна, че ще успеят. Но ако ги просто помолиш хората да месят хляб, те дори няма нужда да ги молиш, те сами си идват и си изявяват желание, нещата се получават. Имаме най-различни методи, които вкарахме. Тук ви показвам трите нива на Габровската хлебна къща, защото сега ще ви покажа и Търновската, и тя също споделя тези нива. Имаме ниво, което е за традиционни изкуства и съвременни изкуства. Това е подземието, мазето, така да се каже. В него има и гранчарско колело, и правим фотографски изложби на млади творци, скулптури на млади творци и различни изложби за съвременно изкуство. Втория етаж е мястото с пещта или фокуса. И третия етаж е мястото с читалнята ни, тъй като ние вече сме народно читалище. Както вече ви споделих, така или иначе, това е една от най-големите ми мисии в живота, някак си да се възражда нашата мрежа на читалище и да има все по-добри практики и примери. И мястото, където правим различни тимбилдинги. Развихме метод за тимбилдинг, за който ще ви разкажа малко след малко. Имаме един специален слайд, отделен за бизнес частта, защото ще говорим и за социално предприемачество. Показвам ви други градове, които подеха каузата. Това всичко беше правено без никакви пари, без никаква организация за себе си, без проекти. До 2012 година, края на 2012, когато спечелихме първия си проект. Наистина кандидатствахме, защото исках мрежата да може да се разрасне добре, да може да има местни хора, които да го правят почти на пълно работно време. Успяхме да направим това с помощта на Американска фундация и вече имаше 5 града, които активно се задвижиха. Габрово, София, Стара Загора, Варна и кой изпуснах? Пловдив. Пловдив, разбира се. Това беше от 2012, така че мрежата, освен в България, се разви и по света благодарение на тези пътувания, за които ви разказахте. Общо взето бяха академични, трябваше да пиша статии и да правя проучвания, но покрай това в свободното си време търсих институции, които могат да имат нужда или могат да се заинтригуват да приложат методите. Просто отивах и казвах, имате ли нужда? Старчески дом, дом за сираци, културен център, музей, общото нямаше значение какво, нещо, което намирах по пътя си. И обикновено хората се заинтригуваха и приемаха. И на невероятно интересни места сме имали събития и продължават програми, но това може да го видите на уебсайта ни, където пише Международната мрежа. От Перу до Южна Африка и Южна Корея. Но сега, ясно е, че има шанс да се издържа една по-голяма, защото вече станахме голяма организация с инфраструктура чрез проекти, но е много трудно. Решихме, че просто е най-добре да се опитаме да развием самоустойчив модел на един чист, нормален бизнес, фурна, към който да има културния социален център Хлебна къща. С всичките му методи, които да бъдат безплатни за хората и да правим тези така обичани от нас неща, които така или иначе правим без пари. И всъщност първия модел създадохме в Габрово. Създадохме го вдъхновение и от името компания. Думата компания идва от латински. Латинския много го обичам, защото обикновено все има нещо свързано с хляб. Компанис означава да споделяш хляб с някого. Оттам е дошла думата компания на латински, което е означавало общо взето група приятели, но символ е бил хляб, защото той наистина символизира мира между хората. Не знам как е стигнал думата компания до съвременното значение на компания, което само единствено използваме или основно използваме за бизнеси. Това е също както за думата икономия или икономика. Икономика означава чисто и просто начина, по който се ръководи едно домакинство, един дом. Това значи думата икономика. Икос, къща на гръцки. Докъде стигнахме? Колко анонимна стана икономиката, а колко личностна и интимна е била. Мисля, че към това старо значение на икономика се връщаме с този форум и с всички лекции, които имаше. Така създадохме първата си фурна
И с тази, може би сте чували тази китайска поговорка, че ако по-добре да научиш някого да лови риба, отколкото да му дадеш риба, защото за цял живот ще му дадеш едно качество, което ще му е полезно, по същия начин и с нас. Но освен, че учим хора да месят хляб и да го продават, хора от уязвими групи, сега ще видите кои, учим ги да го споделят. Това е всъщност най-важното нещо, което правим в хлебните къщи. Хляба трябва да се споделя и е най-добре, когато го споделяш с хора, които не познаваш. Ясно е, че е лесно да го споделяш вкъщи, това го правим така или иначе, но колко е хубаво, когато просто няма с кой. По принцип, говорихме за дизайн мисленето. Това, което най-много ми харесва в него, всъщност е, че започваш с емпатията. Когато се опитваш да създадеш продукт или услуга, най-важното е да емпатизираш с хората, за които и с които ще го правиш. И да слагаш много любов. Както вчера се шегуваше Миха с пирамидата на Маслоу и ние се шегуваме с нея, ние го наричаме хляб и масло. Смятаме, че ти трябва хляб, масло и любов. И общо взето, ако любовта е повече, дори може и да забравиш, нали, че си ял веднъж на ден или че си ял вчера, защото аз съм имала много такива случаи в Етиопия, когато ядяхме поведнъж на ден или на 2 дни. Обаче бях толкова щастлива, че, нали, не знаех на кой свят съм общо взето. Хората бяха невероятни. Така че трябва да я обърнем малко тази пирамида. И тук ще ви представя един модел, който използваме, за да анализираме нашите проекти, който развихме като част от един наш проект с Испания, с Националната асоциация на незрящите в Испания. Освен, че имахме въркшопи хляб и шоколад, за които разказах на Даниела, в които шоколада се четеше на Брайл и изчезваше под топлината на пръста, имахме най-различни занимания с тях. Развихме този модел, за да може тези 4 основни точки да анализирате, може би и вие това, което правите. Какъв е човешки аспект? Human. Тези 4 думи имат един общ корен, пак латински. Human, humor, пак човек, хумор, хумус и смирение. Смирение в български не се превежда както на английски, humility или humble, но и 4-те са свързани наистина, исторически и асоциативно. Ще ви пратя презентацията, за да може по-дълбоко да я разгледате, но това са общо взето аспектите на човешкото, личностното, хумора, смеха, поезията, после по-екологичното, свързано с всякакви екологични процеси, местно земеделие, местни икономики. Humble е обществото, всякакви социални аспекти на това, да създаваш отдолу нагоре и в крайна сметка да имаш и културен аспект, който да зачетеш местната култура. И сега просто ще ви покажа примери на хлебните къщи, за да не става прекалено дълга презентацията. Това, което правят хлебните къщи, са тези основни програми. Change Bakers или Bakers Without Borders, хлебари без граница. Програмата ни, която свързва всички хора по света, с които сме правили обучение и които продължават да правят нещо социално чрез хляба. Не е нужно да са професионални хлебари, имаме и такива. Имаме и просто хора, които обичат да пекат и почват да правят всякакви интересни неща около хляба. Може да отворите сайта и да разгледате. Все още качваме профилите им, така че постоянно ще се апдейтва. Това е по-нова наша инициатива. Хлебната терапия е нещо, което вече развихме от 2012 до сега. Имаме много голям наръчник, близо 200 страници, който скоро се надяваме да успеем да принтираме, за да може да го раздадем на всички институции, които смятат да прилагат хлебната терапия с хора с различни травми и увреждания, но честно да ви кажа, всеки един има нужда от хлебна терапия, така че може да се прилага във всякаква среда, включително фирми. Но специално за фирмите развихме бредбилдинга, който е един специфичен метод, доста по-дълъг, понякога път трябва около 6 часа. И има много ролеви игри, много работа с метафори. Вчера не успяхте да видите, вчера не беше предвидено да ви показваме бредбилдинг или театър на трохите, но след обяда ще ви покажем някои от нещата, които правим в тези методи. И сега да ви покажа самите хлебни къщи. Тук просто съм показвала защо сме социално предприятие, но сега ще ви го покажа на практика, защото не имаме хора от уязвими групи, в случая сираци в Габрово, 3 сираци, които са от ромски произход. В София ще работим с незрящи, ще имаме вече 2 фурни, Габрово и София. Освен това създаваме продукт, който е интересен и нов, и услугите, които правим, и са безплатни, и самия хляб, който е квасен и е много полезен. Има и безглутенов хляб, който е за хора с минаващи през рак на различни заболявания. И в крайна сметка последното е, че всички приходи се завъртат и обратно идват в социалното предприятие за безплатните неща, които правим. Тоест имаме 3 в 1. Много социални предприятия имат само едно от тези 3 неща. Ето я, тук показвам едни примери по света, но няма да задълбавам в тях. Те са примери за франчайзове, които не са социални, но са франчайз
само защото имали големи маси. Това е Лепан Котидиан, ако някой е бил там. Станали са толкова популярни, защото са направили голяма маса. И просто ви показвам колко ценно е социалното. Нещо, което събира хората. Това са иначе един стандартни бизнеси, които нямат иначе някаква специална работа с групи, които имат проблеми или нужда. Но това е нашата фурна в Габрово. Това са тримата млади хлебари. Вчера ядохте техния хляб на вечерята. Те водят вече и бредбилдинги, така че от едни деца, които не можеха въобще да комуникират и дори да се здрависат, защото в дома за сираци имат голям проблем с това да се научат да комуникират един с друг, вече водят и тимбилдинги за компании. Продължаваме с социалния ни франчайз, защото в момента, в който отвори Софийската след една седмица, вече ще сме две, които са направени по модел да бъдат социален франчайз. И другите хлебни къщи в България, които не са все още фурни, но са културни центрове, просто ви ги показвам, за да може да ги посетите, ако искате. Те имат най-различни социални дейности и културни. Търновската, която е на самата Самоводска чаршия и е доста голяма къща на 3 етажа. Имаме пак тези 3 нива, за които ви казах. Най-първото е за съвременно изкуство и традиционно. Втория централен етаж използваме често за различни събития, изложби, концерти на деца от читалища и така нататък. И третия етаж е там, където е и пещта. Пловдивската хлебна къща. Шеговито я наричам точка на емпатията, защото след тази конференция по принцип ние дефинираме нашите хлебни къщи като точка на единството, но единството изисква емпатия. Така че можем просто да почнем да я наричаме точка на емпатията и всички от вас, които са от Пловдив, след това могат да се свържат с нас за всякакви неща, които искат да организират. Просто това е едно място, прекрасно, защото е старата фурна на Стария град и пещта ѝ е с 2-метров диаметър, огромна и красива, само че занемарена от години. Строена в началото на века, в момента изглежда в този вид. Пеща, виждате колко огромна долу на архитектурния план, тя е по-голяма от самата стая пред нея. Така че имаме голямо желание да я възстановим, ще имаме голяма нужда и от доброволчески труд, така че може би ще се обърнем към колектив Космос, защото мястото е наистина много в лошо състояние. Имаме малък грант по норвежките проекти, но той успя да ни покрие само колкото да изчистим стените, нищо повече. Така че продължаваме да творим за Пловдив и ще бъдем със сигурност място, което всеки един от вас може да използва. Той е точно в Стария град срещу хостел от Пловдив. Това са мечтите ни за Пловдивската къща. Това са групите, с които вече сме работили от 2 години. Най-различни, включително, освен хора с увреждания, жени жертви на домашно насилие и деца от различни домове. С жените имаше най-голяма промяна в живота им след хлебната терапия, тъй като тя беше много дълга. И това е Софийската хлебна къща. Елате, заповядайте. Откриваме след около една седмица, най-много 2. По принцип сме си казали 30 ноември. Сега в нея ще водя занимания, които се заиграват малко с името на мен и на мъжа ми, тъй като тази къща ще ръководим основно аз и съпруга ми. Той е Ешко, аз съм над. Като над може да означава, че не точно, че съм над, ами че се надявам да има някаква надежда, но не винаги се получава, когато си в семейни взаимоотношения. Всички вие знаете, че винаги трябва да намираш баланса между еженето и нееженето. И ние се опитваме. Но смятаме да правим най-различни занимания за деца. Аз ще развивам програмата Културите на света. Всяка една седмица децата ще учат по една страна. Деца възрастни, който дойде и който иска, по една страна от света, с снимки, танци, песни, дрехи, които съм купувала оттам и така нататък. Мъжи ми ще води екопедагогика. Това е едно бразилско движение за екологичен начин на живот, но много по-разчупено, бих казала, отколкото стандартната екология. И ще имаме театър с лопати. Имаме там едно място за театър, на лопатите за хляб ще рисуваме куклите. Старозагорската хлебна къща още не съществува, но това е мечтата ни за нея, тъй като там имам стара къща на моята прабаба, друга прабаба, която е разрушена, падна една топола върху нея и все още стои разрушена, но това е мечтата ни за тази къща. Там ще видим как ще успеем да я финансираме някой ден, но така или иначе имаме много дейности, тъй като имаме много дейна координаторка. Просто завършвам презентацията си с една забавна хлебна къща, която в момента обикаля около Харлем, Ню Йорк, Принстън, Трентън, по-бедните квартали в тази част на Америка. Студенти от моя университет продължават да я движат и да правят месения с най-бедните части на Америка. Америка е също толкова бедна, колкото и Етиопия в някои нейни части. И също толкова, и с много повече социални проблеми, отколкото Етиопия обаче. Както говорихме, парите не са мерило за щастието. Просто ви го показвам, защото смятам, че в България можем да си направим такава, направена от едни обикновени пелети и струваше около
$500. Тук ще струва сигурно 50 лева. Така че може да се опитаме с архитектите. И ви каня, ако има някой от Търново, да почнете да се включвате в нашата програма Фурни на мира, която е с Националния военен университет в Търново. Военните се съгласиха да социализираме техните военни печки от Втората световна война, които не се използват за нищо, и да бъдат от фурни на война в фурни на мира. На 26 ноември ще бъде едно от събитията ни, в които заедно с местните домове за стари хора и за сираци и с други млади семейства и младите студенти ще месим и ще говорим за войната и мира и хляба като символ, като повод и за двете. И основно символ на мира. Завършвам просто с метафорите, които много често използвам и които аз съм сигурна, че някои от вас използват, без да са си давали сметка за тях. Най-вече се надявам, че има хляб в тази идея и че аз съм сигурна, че има хляб в идеите на повечето от вас, ако го правиш с любов. Много е лесно, когато просто правиш нещото с любов и с малко смирение. Думата смирение е много хубава, защото винаги е добре да се приземяваш, да не си мислиш, че правиш нещо велико или пък по някакъв начин да не се издигаш на другите, само защото си по-социален или по-екологичен или по-инновативен. По-добре да не се дефинираме по никакъв начин, освен, че сме просто хора и че трябва да се обичаме.